На следващия ден Пепа се среща с дългогодишната си приятелка Бояна. Тази сутрин се е случило нещо, което не дава мира на 44-годишната жена. И тя се надява да получи добър съвет от своята опитна приятелка. Казвай, какво е станало? Не съм много добре, но... Нещо с бебето ли? Ох, слава богу, не. Какво тогава? Лена. Проблеми ти прави? Да, крадеме. О, тя не беше такова дете. Тази сутрин забелязах. Бях си оставила ни пари в гардероба. Това е много разочароващо. Лена става много нагла. Преди никога не би изхарчила тези пари. Поне да ме беше попитала. Сега трябва да пестим. Имам чувството, че дъщеря ми се използва. Ще и се стъжни, като си дойде от училище. Аз вече нямам сила, разбираш ли? 300 лева за това. Не знам. Не се притеснявай. Аз съм насреща, ще помогна с каквото мога. Ще ти дам назаем пари. Това не е проблем. То не е за това. Не е толкова за парите. Просто тя се шляе с приятелките си по цял ден. Аз се прибирам от работа, гледам детето, чиста, готвя. Само дето на училище не хода с нея. Това оставаш. Сега вместо нея да хода на училище. Не, наистина разбирам те, голям ти е проблема. Но знаеш, приятелки сме толкова отдавна, каквото е необходимо за теб ще направя. Не се притеснявай. С Пепи сме приятелки от цяла вечност. Тя е силна жена и ще се справи, а Лена трябва да разбере като майка, че има своите отговорности. Когато по-късно Лена се прибира вкъщи, Пепа е все още ядосана и силно огорчена от дъщеря си заради откраднатите пари. О, спагети! Умирам от глад. Може ли ми сложиш още, докато си измия ръцете? Вече съм ти сипала. Не може ли още? Наистина много съм гладна, пък това е много малко. И това ти е много. За какво говориш? Ти не заслужаваш да обереш собствената си майка. Аз просто нямам думи. Ама това ли било? Само за дет съм си купила това онова и ти вече е голяма работа. Искам да ти кажа едно. Аз съм голямо момиче вече и заслужавам да изглеждам добре. Аз пък ти казвам, че нямаме пари. Заплатата е чак след 2 седмици, момиченце. Мама, прекаляваш. Какво ще храниш детето? Парите не стигат, това е. С една заплата, тримата за никъде. Бащата на Юли дава пари, ама те стигат колкото за храната на бебето. А Лена лети из облаците, въобще не я интересува. Аз нямам дрехи, не мога да ходя с уния парцалки от Перник. Разбери, тук е София. Сега съм си намерила приятели. Ти вместо да се радваш за мен ми говориш глупости. Виж какво. Приятелите, истинските приятели, приемат човека такъв какъвто е. Оф, мамо, ти просто не разбираш. Често казвам, знаех, че така ще се получи с парите, но те наистина ми трябваха. А ти не разбираш ли, че парите не растат по дърветата, миличка? Ето, сипала съм ти. Колкото за мен и за теб. Ако искаш яш, няма да ти ям тъпите спагети. Аз си обяснявам, че се опитвам да започна нов живот, но тя въобще нищо не разбира. Анна и Мери постоянно се обличат с нови дрехи. В сравнение с тях съм като някаква селянка. Няколко дни по-късно, отношенията между Пепа и Лена до някъде са се изгладили. Добрата новина е, че малкият Юли е приет в детска ясла, при това съвсем близо до училището на Лена. Лени, нали знаеш, мила, че днес съм по-късно на работа и трябва да го вземеш? Мамо, за 100 път ми го повтаряш. Да не съм малумна. Моля те, не искам да става гаф още първи ден. Хайде, че закъснявам. Добре. Аз наистина искам да се грижиш за Юли. Но майка ми въобще не ме оставя да взема нито едно решение сама. Толкова ме обесява, че не искам да слушам дори когато е права. Здравейте, момичета! Здравейте! Кой е този сутър? Момченце или момиченце? Момченце, това е Юли, това е брат ми. Ама Лена, всъщност Да, тя майка ми много късно роди. Беше ми мечта да имам братче. Много е сладък. Само че аз като съседа сестра ми беше като малка, направо ми ти е на главата. Той Юли е много послушен, мама се грижи за него. Много странно ми се стори, че майката на Лена е родила толкова късно, но все пак, всеки си знае. Да тръгваме на училище, мамо. Хайде да малко къснеем. Ела, малкото ми, сладурче. Хайде да ви цункам. Анна и Мери веднага щяха да ме зарежат, ако им бях разказала истината за Юли. Просто не мога да забравя какво направиха тапаците в старото ми училище. Пък, не мама, какво толкова ще стане, ако закъснее веднъж малко за работа. Хайде, как ти Лена да ходи на училище, за да й дойде къла в главата? Да. Хайде, момичета. Чао. Как сте? Какво правите тук? Значи, Лена, ако още веднъж каже на някой, че това дете не е нейно, аз ще кажа истината. До кога мисли да крие? То това бебе ще порасне, ще почне да разбира. Това не може така да продължава. Малко по-късно,
Неприятната за младата майка тема продължава и в училище. Мария разказва на Ана и на Лена за своя приятелка, която е родила едва на 16. Това е основателна причина да родиш на 16 и да си сипеш живота. Аз не мисля да имам деца поне 10 години след като завърша. Това е ужасно просто. Има време след това да се правя на майка. Да се чупиме днес нещо, въобще не ми се виси тук. Айде, супер, това е страхотна идея, съгласна ли? Страхотна идея отсъствията. Не се притеснявай, познавам един човек, от който може да се намери фалшиви бележки. Тръгваме ли? Хайде, какво Найде! Въобще не ми се стои тук днес. От всичките тези разговори за бебета тотално се сдух. Аз подозирах, че Мария има такова отношение за бебетата, обаче сега разбрах със сигурност. Пък и след всичкото да влизам в час по физика въобще не мога. Упс, Лена, мая хванаха. Лена, какво става? Ти какво правиш тук, бе, мамо? И какво правя тук? Върнах се да ти остават джобни. Да не ме следиш. Мислиш да бягаш ли? Какво? Лена, хайде да тръгваме. Майка ти ли ще те командва? Не, госпожички, ти оставаш тук. Разбрали сме се да завършиш Мамо, училище. нищо не сме се разбирали. Ако толкова ти се учи, отивай вместо мен. Лена! Хайде. Лена! Хайде, Ан. Ох, не знам вече какво ще е правила тая, моята дъщеря. Просто така ме разочарова вече за пореден път. Ма все едно не е моето дете. Държи се нагло, прави си какво си иска. Аз направо не знам. Ако знаех, че така ще стане, въобще нямаше да дойда в София. Конфликтът между майка и дъщеря се засилва, когато през уикенда Лена се прибира едва на сутринта, след като е прекарала цялата нощ на купон с приятели. Ого, госпожички, сети се, че имаш син. На кой оставяш Юли? Къде е Юли? Отведох го. Къде си го Омръзна отвела? ми. Какво Омръзна ми говориш? да бъда детегледачка. Писна ми вече от номерата на Лена. Тя трябва да осъзнае, че има син. Сега си мисля, че като го отнех за малко от нея, ще проработи майчински инстинкт. Като няма майка, реших, че има баща и го отведох при Кирил. Какво говориш, мамо, ти луда ли си? Казах ти, че не искам да имам нищо общо с Кирил. И аз ти казах да се стегнеш и да се погрижиш за сина си, но ти не пожела. Кирил ме изневери още докато бях бременна и откакто разбрах, за мен той вече не съществува. Ужасно много ме нарани, затова просто не мога да си обясня как така можа майка ми да ме предаде. Ама Лена въобще не я интересува за това, което аз правя за нея и детето. Еми, като е така, значи и аз въобще няма да ме интересува тя има ли проблеми с Кирил или не. Време е вече, крайно време е да започне да се държи като майка. Малко по-късно ядосаната млада майка пристига в Перник при своя бивш приятел Кирил, за да прибере детето си обратно в София. Идвам да взема Юли. Чакай малко, няма ли добър ден първо? Знам, може че да е тук, вляза... заведи ме при него да си го взимам. Ами не, всъщност го няма тук. Къде? Не е тук. Ами казах на Соня да го изкара малко на разходка. За какво ми даваш детето на тази флорца? Ами виж сега, моля се, не я обиждай. Не е флорца, тя много добре се грижи за това дете. Обаждай се, искам да си взимам детето и да си ходя. Ами това в момента няма как да стане. Той в момента е на разходка, а и аз... Това беше моя инициатива така да стане. Нарочно го направих, защото знам, че ти ще дойдеш, ще дигнеш скандал. Не искам да се травмира това дете. Това, че майка ми ти го е довела, никога повече няма да се повтори. Искам да си го взема и да не ни видиш повече. Разбираш ли? Ами, виж сега, аз много се зарадвах, че тя го доведе тук това дете. Стана ми много готино, искам да помогна с нещо. С каквото мога да помогна. Забрави. След като ми изневери още докато бях бременна, ти какво очакваш, да си играем с теб на щастливо семейство ли? Моля, аз съм те изневерил първо. Не, ти първо ме напусна и след това аз те изневерих. Кирил беше първата ми любов. Не сме мислили за деца, но той беше по-голям, с повече опит. Когато забременях, вътрешно го обвинявах и се дистанцирах от него. В моите очи той беше причината за подигравките от моите съученици. Всички ме изоставиха, аз бях малка. Единствения, който не те беше изоставил, бях аз. Помисли си малко. Първо... Все тая, не ми се водят такива разговори. Ами... Искам да си взимам Юли, да си ходя. В момента Юли го няма тук, казах ти. Пак ти казвам, ако искам много да помогна, с каквото мога, бих помогнал. И от кога така? Да не би с майка ми някакви шегички, да не си правите с мене? Не, няма нищо подобно. Няма нищо подобно, просто искам да помогна, искам да навляза в живота на сина си. Защо? Откъде този внезапен интерес? Тази загриженост? От кога така? Когато видях Кирил, той изглеждаше доста по-различен, зрял, някак пораснал. Той виждал Юли само веднъж и въобще не смятах, че той е важен за него. Не знам, може би не съм права за него. Хубаво!
Ще ти го оставя. Но в 7 часа ми го караш. Ясно ли? Ако закъснееш 5 минути повече или по-малко. Обаждам се в полицията, ако му се случи нещо. Разбрахме ли се? В 7 часа точно. Знаеш, че никога не е имало проблеми с тези неща. Знаеш, че съм точен човек. Аз от самото начало исках да се грижа за Юли, но след раздялата ми с Лена, нещата бяха много трудни. Още повече тя замина за друг град. Беше почти невъзможно да го виждам. Но сега имам втори шанс. Надявам се да се справя и всичко да бъде наред. Кирил удържа на думата си и връща малкия Юли на майка му в уговорения час. Когато на следващия ден Лена оставя сина си в детската ясла, тя среща приятелката си Ана, която за нейна голяма изненада също е завела в яслите малко дете. Ани! Лени, здравей! Сега ще ти се обада. Как си, Мил? Добре, ами ти какво правиш тук? Ами, дойдох да заведа братчето ми Юли, а ти? Какво правиш тук? Аз так му оставих племеничката ми. Племеничка? Ти имаш племеничка, не си ми казала. Да, сестра ми роди наскоро и... А колко е голяма сестра ти? Сестра ми е 1 година по-малко от нас, обаче не обичам много да говоря за това, така че моля ти се не казвай на Мария. Гроб съм пред Мария, не се знаеш, притеснявай. че тя... А тя ходи ли на училище? Ходи на училище и всички се включваме в отглеждането на детето, за да може тя да изживее колкото се може по-нормално. А как така? Вероятно е много трудно. Много е трудно и точно за това всички помагаме, обаче тя изобщо не съжалява за това дете и много си го обича и много се радва. Но моля ти се не казвай на Мария. Наистина не се притеснявай. Знам, че тя не харесва тези неща. Да. Да не говорим. Ти знаеш какво е, предполагам, и ти трябва да се грижиш за брат си. Да. От време на време помагам. Голяма отговорност е. Така е. Сестра и Нани е по-малко от нас с 1 година, пък се справя. Искам си да й кажа, Нани, за Юли, обаче мисля, че няма да ме погледне. Аз си мисля вече да спра да ходя на това тъпо училище, въобще не ми се ходи и да си започна някаква работа. Си изкарвам парички. Айде стига да има още 1 година, се някак си ще я добуташ, пък и без образование. Кой мислиш, че ще вземе? И на мен ми е писнало от училище, обаче не смятам да напускам. Надявам се Лени да не направи тази глупост, иначе цял живот ще бъде чистачка или миячка. Страхотна перспектива просто. Виж, продавач на кулинарен щанд. Нито ми трябва някакво образование, гледай трудов договор, осигуровки. Защо да не опитам? Айде стига, бе, Лени. В смисъл, колко пари мислиш, че ще получаваш? 400-500? Няма значение. Мисля, че ще се справя някак, поне да не искам джобни от майка ми само да прося. Защото тя ми мръзна. 400-500 лева определено не са достатъчно, за да се издържаш сама. Не знам. Мисля да пробвам. Някак си имам голямо желание. Да, вярно, не ми е мечта да работя като продавачка, но ми е мръзна да съм зависима от майка ми и да ми дига скандал за всеки един похарчен лев. Пък ако си изкарвам парички, ще мога по-често да излизам с приятели. Същия следобед Лена се прибира по-късно от очакваното. Пепа вече с нетърпение очаква дъщеря си, за да й зададе важен въпрос. Ого, принцесата се появи. Пак нещо си изперкала. Изперкала ли? Юли. До гуша ми дойде. Всичко тук на моята шия виси. Аз да не съм ти слугиня. Мамо, детето ми стряскаш. По-спокойно. Стряскам. А това какво е? Че откъде да знам какво е? Откъде да знаеш какво е? Няма какво да четеш. От директора е. Пише, че ако още веднъж направиш неизвинени отсъствия, ще бъдеш наказана, миличка. Мамо, да ти кажа, въобще не ми пука. И дори вече не мисля да ходя там. Вече съм на ръба. Нямам сили. Това дете ще ме довърши. Затова ли трябваше да се местим от Перник в София? Да напусна училище. Че тя и там си го беше напуснала. Без драми сега, без истерии. По-спокойно малко. Аз съм достатъчно голяма вече. Имам 18, мога да си решавам сама. Искам да започна работа. Искам да започна работа, да си изкарвам сама пари. Ти не си дете, а се държиш като такова. Още утре отиваш при директора, извиняваш се и продължаваш. Няма как да стане. Няма да стане. Да. Започваме работа. Това е. Стига, бе. Да.
И ти нищо не мога да ми кажеш. Въобще не мога да ме спреш. Да. Така ли? Не мога да те спра. Въобще. Пълнолетна съм, трябва да се моля за всяка една стотинка. Не ми харесва това. Няма да продължава повече така. Пък и вярвам, че като започна да изкарвам малко повече парички, мама бързо ще омекне. Няколко дни по-късно, Лена отново решава да се възползва от помощта на Кирил в отглеждането на малкия. Тя нетърпеливо чака 21-годишния си бивш приятел, но той не идва сам. Здравей, аз съм Соня. Познайте се? Ей, много е сладък. И само да внимавате с него, чухте ли? Няма проблем, може ли аз да го подържа? Разбира се. Внимателно, ако обичаш. Спокойно, имам опит. Детето на брат ми на неговата възраст. Гледам, изокарала си се. На купон ли отиваш? Нещо такова. Като видях как се изокарала и като разбрах, че отива на купон, малко ми стана гадно, стегнах се. Но след това, като се замислих, какво като е майка? Тя е млада, нормална, живее се. Нека да излезем се позабавлява. И само да внимавате с него, чули? Спокойно, не бери грижа за това. Бъдете внимателни и тя също да внимава. Приятно изкарване. Мерси. Въобще не ми е приятно, че оставям Юли на новата приятелка на Кирил. Но все пак му искам услуга и не мога да имам претенции. Междувременно, Лена е започнала работа на щанда за тестени изделия от 3 дни. Дори за това кратко време, тя вече осъзнава, че да се изкарват пари далеч не е толкова лесно, колкото си е представила. Лена, Да? за малко. Кажете, госпожо Драганова. Какво става с теб, момиче? Какви са тези неща? Как може? Възмутена съм от твоето държане. За 3 дни имаш 3 нарушения. Но аз наистина се старая. Моля ви се, без да ми Драганова. се обяснявате. Първия ден има оплакване от вас. Един господин се оплакал, целият хляб омазан с червило. Тук такива неща в нашата търговска сверига е недопустимо. Жал ми е за детенцето й, не за нея. Още първия път я предупредих при нарушението, но не си взе бележка. Какво да направя? Нищо лично. Тук хигиената е на първо място. Категорична съм. Уволнена сте. Сега какво направихте? Госпожо Драганова. Камери. Видяхте ли в магазина, че има? Знаете ли, че има камери в магазина? Какво направихте току-що? Хляб, който падна и вие го сложихте, върнахте го обратно. Възмутена съм от вас. Оф, майната е на тая. Уволни ме без въобще да им мигне окото. Ама... Сега съм още по-зле от преди. Какво да правя? Как да кажа на майка ми? Нито училище, нито работа. Същата вечер малкият Юли отново е при Кирил и Лена излиза с приятелките си, за да им се оплаче, че е уволнена. Направо като куче ме изпърли. И то заради някакви пълни глупости. Намерила някакво червило на хлебчето. Имах нужда да поговоря с някого след всичко станало. А при майка ми не мога да отида. Тя само ще ме обвинява, ще ме укорява, че съм сбъркала, че съм се провалила. В момента имам нужда от нещо съвсем различно. О, Боже, изобщо да не ти пука тази работа и без това не беше за теб. Нас ни трябва нещо по-засукано, например някой бутик или секретарка, нещо такова. Да, съгласна съм с теб. Според мен Мери омаловажава уволнението на Лени и тя мисли, че за да успееш в живота ти е необходимо единствено да си красива. Според мен никой шеф няма да иска секретарка без образование, а Лени е точно такава. Жалко, че е напусна училище. А Боже, вижте, тази не може да донесе една табла до масата. Къде се намирам? Какво е това заведение? Ужас, просто виж, тя дори не може да се наведе. Така ли се назначават сервитьорки без опит? Айде, стига, защо трябва да сте толкова гадни? Явно момичето е ново, няма нужда да му се подигравате чак толкова. Е, какво като е ново, виж колко е нескопосана. Като не се отдава тази работа, да не се е хващала за нея. Стига, много Така сте гадни. Добре, не е ли така? Не сме много високо говориш, защото цялото заведение ни гледа. Ами да ни гледат, хубави сме. А знаете ли, има една идея? Искате ли това лято да отидем на почивка Свети Влас? Обичам морето! Да, всички баровци ходили там, може да си намерим някой. Знаеш ли какво? Имам една приятелка, която работи там и ако искаш, може да й се обадя още от сега да направим резервации. Супер, обади се. Лени, ти ще идваш ли? Разбира се, момичета, бройте ме! Ще намерим много големи Ще си тузари. прекараме страхотно. Сигурна съм, морето, все пак. Ще стане страхотно, лично ще се погрежа и Лени супер много се зарадва, въпреки че майка й постоянно й създава проблеми. Там поне ще си почина от нея. Толкова се радвам, че ме поканиха да отида с тях на море. Винаги съм си мечтала да имам такива приятелки и ще бъде много готино, сигурна съм. Само трябва да поотслабна малко, защото от тази бременност още не съм се оправила. Пък за парите все ще се намерят от някъде.
На другия ден Лена отива до Перник, за да вземе сина си от своя бивш приятел Кирил. Лена, какво става? Не си ли още на работа? Не, уволниха ме. Как така сте уволнили? Какво е станало? Няма значение, да ми се говори, дойдох да взема Юли и да си ходя. Къде е? Ами сега в момента не може, защото Соня го храни в момента, но след Какво? малко. Не ти ли казах аз на теб, че не искам да го даваш на тази флорца? Виж сега, момичето, не искам да говориш така за нея, защото тя е наистина много добро момиче, полага супер много усилий, грижи се супер много добре за него, даже се грижи по-добре от Моля, мен. какво искаш да кажеш, че си грижи по-добре и от мен ли? Не иска да кажа това. Остави сега, дай да не. Наистина за малко да го кажа, сигурно е по-съзнателно, но наистина тревожа се за нея. Напусна училище, сега пък са изголени от работа. Не знам на къде върват нещата, как ще се грижи за Юли. По-тихо, че току-що го преспах. Би ли ми казал с какво си го нахранила? С пюре от моркови и пилешко. Пилешко, къде знаеш, че той не е вегетарианец? От майка ти, тя ми го даде. Ох, милата ти, дори не знаеш какво е десина ти. Нещастница. Кирил отрича, но не разбира, че тази само го използва. Не мога да я понасям. Остава Юли само когато я изнася и да ходи на купони. Толкова безотговорна майка. Стана ми много тежко, като видях, че Соня е приспала Юли. Той е моето дете и тая флорца няма никакво право да го гушка. Ме уволниха от работа и сега нямам никакви пари. А пък тя постоянно го зарива с подаръци. Имам чувство, че се опитва да ми го отнеме. Направо ми да я оскубя тая. Обясних ти, че когато ти давам Юли, не искам тая да бъде тук. Не наричай тая. Тя много добре се грижи за детето. Рискуваш никога повече да не видиш Юли. Моля, аз рискувам да не го видя. Не, бъркаш се. Ти рискуваш да не го видиш. Какви ги дрънкаш? Още преди 2 седмици ходих при адвокат, консултира съм се. Ти напусна училище. Днес ми сервираш, ще изгорени от работа. Какво си мислиш? Какво бъдеш ще му дадеш на това дете? дете? Не се притеснявай за мен. Аз веднага ще си намеря друга работа. И каква ще бъде тази работа? Миячка, чистачка и какво? След 2 седмици пак ще изхвърлят. Никога повече няма да видиш Юли. Не. Много голяма грешка правиш. Сигурна съм, че Соня убедила Кирил да ме заплашва, така че ще ми вземе детето. Не съм очаквала, че може така да постъпи той. Аз Юли никога няма да им го дам. Ако искат дете, да си направят свое. Ден по-късно. Отчаяна след посещението на Кирил, Лена информира майка си за уволнението и за заканата на Кирил да й отнеме Юли. Срещата нарочно е в оживен търговски център, тъй като младата жена се страхува, че ако са насаме вкъщи, майка й може да направи сцена. Не знам, мамо, притеснена съм, защото той каза, че е говорил и с адвокати, от отдавна го обмислял това. Сериозно ли? Да. Кирил? Да. Спокойно. Не е толкова лесно да вземеш дете от майката. Знам, но въпреки това се притеснявам. Малко детенце как? Аз държа той да бъде част от моя живот. А на всичкото отгоре пък и работата. Наистина съжалявам, мама. Това, че се уволнили, хич не ме притесни. Даже напротив. Така по-лесно ще я накарам да се върне в училище и да се завърши. Виж какво ще ти кажа. Работата в случая не е важна сега за теб. Повярвай, трябва да се върнеш в училище. Мислиш ли? Разбира се, много е важно. Много е важно за теб. Да учиш, да имаш... Образованието е много важно. Как? Как ще продължим нататък? Аз съм до теб, ще ти помагам, ще те подкрепям, много те моля. Искам да продължиш да учиш и заедно ще се справим. Да гледаме това сладурченци. Ако е така, мамо, аз ще отида при директора още другата седмица. Ще обещая, че ще бъда редовна, няма да бягам от часовете и наистина ще завърша. Лени... Много съм изненадана, че мама прие всичко толкова спокойно след всички беди, които й причиних. Беше толкова мила, че чак не можах да повярвам. Мисля, че е доста добра идея да се върна в училище. Точно така. Това е правилното нещо. Искам да те зарадвам с нещо друго. Искам да ти обещая, че никога повече няма да крия Юли. Ще го представя и на приятелките си, и на всички. Ма разбира се, той е твое дете. Да. Пък Хана и Мария са ти най-добрите приятелки. Те, ако не те приемат така, значи не заслужават. Просто да не ти пука. Не, аз трябва да го направя, защото това е супер. Никога повече няма да повторя тази грешка да се отрека от сина си. Така е. Благодаря ти, мамо. Сега ще вода. В магазинче. Много ти благодаря, наистина. Разгледаме, има интересни нещица, разбира се. Мисля, че Лена имаше нужда така да се стресне и да осъзнае, че е майка. И да разбере, че детето е най-важно за нея сега. И сега е мотивирана
и двете заедно мисля, че ще успеем да се преборим с Кирил. Вечерта Лена се среща с приятелките си. Младата майка е много развълнувана, защото иска да спази обещанието, което е дала на майка си и да разкаже всичко на момичетата. О, мацки, как сме тази вечер? Избрахте ли си какво ще бъде? Ами не, предложи ти нещо като за три хубави момичета. За вас имам идеален коктейл Дракула. Какво съдържа? Съдържа водка, ягодки и вкусна малко на ванилия и лимон. Ми звучи чудесно, но си ги. Внимайте, че е много опасен, след като го изпиете да не стане нещо. Внимаваме. Може ли за мен чаша портокалов сок, моля? Как така? Само портокалов сок ли ще пиеш? Моля те, очаква ни дълга вечер. Трябва ти нещо по-силно, какъвто портокалов сок. Да, но държа главата ми да бъде чиста. Защото, както ви казах, искам да ви кажа нещо. Хайде, давай. Въпросът е там, че... Спомняте ли си онзи ден, когато ме видяхте с майка ми и едно дете? Да. С Юли. Юли, да. Ами, всъщност той е мой син. Това ли успя да измислиш, да се измъкнеш? Хайде, казвай какво има. Аз съм напълно сериозна. Юли е мое дете. Моля, как така си сериозна? Това е абсурдно. Ти си ни лъгала през цялото време. Още повече, че е ужасно да имаш дете. Как може такова нещо? И още повече да ни лъжеш. Сериозна ли си? Да, напълно сериозна съм. Тогава вече не желам да имаме нищо общо с теб. Хайде, Ани. Аз ще остана. Добре, какво ви става на всички? Изобщо не ми трябвате. Ако искате, гледайте с децата, явно и ти си решила да ражда скоро. Когато Лена дойде в нашето училище, реших, че е супер готино момиче. Изобщо не съм очаквала това от нея. Ани също да не ми се обажда, подмазвачка такава. Тези две сгубенячки изобщо не ми трябва да се забавлявам. Остави я, Мария, нали знаеш каква е? Само, че защо не ми каза по-рано? Знаеш в какво положение е сестра ми? Със сигурност щях да те разбера. Да, но страхувах се. Разбери ме наистина. В старото ми училище си нямаш да представя колко беше ужасно. Като разбраха, че съм бременна, всички ме зарязаха. Всички. А погледни Мария как реагира. Аз очаквах същото и от теб. Благодаря ти за това, че остана, наистина. Ето ги поръчахте красавици. Натурален сок за теб. Благодаря. Един специален коктейл Дракула за теб. Благодаря. Още един. Какво размислите? Ако ви потрябвам отново, само една усмивка и веднага ще идва при вас. Сладък е. Хвърляш му кола. Не аз. Благодаря ти наистина, че остана. За мен това означава много. Няма проблем. Знаеш, че аз винаги ще съм тук до теб. Обаче, според мен, трябва да вземеш коктейлът на Мария и да отпразнуваме прекрасната новина, да е жив и здрав Юли и от тук нататък моля ти се наистина без повече тайни. Благодаря ти, обещавам. Направо е. За Юли. Бях притеснена преди да им кажа. За Мария 100% знаех, че ще откачи. Но хубаво ми е, че събрах смелост да им кажа. Най-много се радвам за Ани, че тя остана с мен и ще ме подкрепи. Още на следващия ден Лена събира кураж и тръгва към училището с намерението да се извини за грешката си и да заяви сериозното си намерение да завърши средното си образование. Много съм притеснена, надявам се да стане, много ми се иска. Със сигурност ще стане, аз съм тук и ще ти стискам палци. Моля те, много ти благодаря. Хайде, чакам те. Успех. Още от началото усещах, че Лена има някакъв проблем. Все пак един ученик не сменя училището си по средата на срока. Господин директор, може ли? Да, заповядай, Лена. Здравей. Благодаря. Аз ви търсих долу в дирекцията. Обаче ме изпратиха тук. Слушам те. Благодаря. Ами... Аз натрупах доста отсъствия и доста време съм идвала. Не знам дори дали се водя във вашето училище. Да, наистина натрупа доста отсъствия. Водиш се на училище, все пак ние скоро те приехме в нашето училище, да. Но незнайно защо ти спря да идваш на училище. Аз останах доста учуден. В смисъл, никой от колегите не знае защо не си на училище. Какво се случва с тебе? Какъв е проблема? Ами, въпросът е там, че аз живея с майка ми сама и на нея е много трудно да се справя с парите всъщност.
И затова реших, че е по-добре да й помогна, като започна да работя и нямаше как да идвам на училище. Да, разбирам те, но все пак образованието, аз мисля, че е доста важно за теб и за твоята кариера за бъдеще. Да, разбира се, аз това го разбрах и за това дойдох тук при вас сега с тази молба, но има още нещо, което не ви споменах още, когато дойдох. Аз имам син, който е на 1 годинка, скоро ще направи. Това е чудесно, жив и здрав да ти е. Благодаря. Бащата на детето с тебе ли е? Заедно ли сте? Ами не. Всъщност не сме заедно, но той също е част от проблема и заплашва, че ще ми го отнеме детето. Затова също съм много притеснена. Ами, виж какво, все пак не се притеснява и ще направим всичко възможно и аз и колегите, каквото зависи от нас и с каквото можем да ти помогнем. Ние сме на среща и ще ти помогнем все пак да завършиш образованието, защото това е... Ами да, аз самата разбрах, че това е нещо много важно и имам огромното желание да завърша, ще направя всичко по силите си, каквото зависи от мен. Няма никакъв проблем, ти не си единствената, няма да си първата, няма и да си последната ученичка, която има дете. Ще направим всичко необходимо ти да завършиш своето образование, защото все пак това е много важно за тебе. Няма никакъв проблем, не се притеснявай, ще направим всичко възможно ти да се продължиш. Наистина, много ви благодаря. Проблема, не се притеснявай. Всичко добро. Благодаря ви много. Ще помогнем с каквото можем. Довиждане, господин Смолев. Довиждане. Ученичка с дете на училище не е прецедент. Мисля, че педагогическия съвет ще се съгласи с мен, че трябва да й помогнем. Лично аз ще направя всичко възможно да й помогна да навакса изпуснатото. Мисля, че и колегите ще бъдат склонни да помогнем на това дете да продължи своето обучение. Мислих, че съм прецакала всичко, но господин Смолев беше много мил. Може би, ако имаше един такъв и в предишното ми училище, въобще нямаше да го напускам. Сега ми се дава втори шанс, мисля да не го пропускам. На следващия ден Лена все още не е тръгнала на училище и използва възможността да поговори отново с Кирил за правата на детето им. Решила е да проведе разговора на спокойствие в сервиза, където Кирил работи като автомонтьор, но открива, че неговата приятелка Соня отново е там. Какъв ти е проблем? Сега не мога да разбера, виж какво съм купила. Погледни го, той е мамут, ще го изплашиш, бе. Ти разбираш, че това е дете. Миличка играчка му трябва. Успокой се. Миличка играчка. Чакай, кой го казва? Миличка играчка казва. Ти миличка играчки даже не му купуваш. Много ме бесява това, момиче. Какво си въобразява въобще? Напълно обсебила Кирил. Дори не мога да остана насаме с него да го видя. Пък с тия играчки, какво ги купува? Все едно ще ми купи детето. Няма да му стане майка никога и точка. Кажи сега, защо си дошла? Дойдох, за да ти кажа, че това твоето заплащане няма да ти се получи, разбираш ли? Много трудно ще се случват нещата, няма как да вземеш Юли. И няма смисъл да подаваш тази молба. Юли е мой син. Юли е моето дете, разбираш ли? Няма как да не се грижиме за него. Това си ме е мой инстинкт, разбираш ли? Искам да престанете, защото тя постоянно му се прави на майка. Той си има майка вече, разбирате ли ме? Трябва да се успокоиш малко просто. Това, че си има майка, не означава, че ние не можем да се грижим за него. Кирил, дойдох, за да ти кажа, че тази молба няма смисъл да я подаваш. В края ще се получи така, че пак аз ще го взема. Затова е безсмислено, разбираш ли? Добре, само се успокой. Не е нужно да правим тук циркове и скандали пред колегите. Виж сега. Чакай. Изобщо, къде отиваш? Не, никакви такива. Чакай, за каква се някакви скандали? Добре, окей. Наистина много ме изнервят тези красици. Надявам се малко нещата да се поусмирят, Лена малко да поутихне и да почне за напред да се поразбират така с моята приятелка малко повече и нещата да тръгнат малко на по-към хубаво. Здравей, Лена! Какво става с тебе? Как си? Здрасти! Това те видя да изпушим по една цигара. Не, благодаря, отказах ги. На излизане от автосервиза, Лена среща шефа на Кирил, Тодор. Младият мъж я заговаря и не след дълго й признава, че тя никак не му е безразлична. Срамежливият Тодор събира смелост и директно кани Лена на среща. Изненадваш ме, въобще не си поплюваш. Но може да, с удоволствие бих слезнала с теб. Добре, окей. Чао, Лена. Чао, Тошко. Няколко дни по-късно Тодор и Лена излизат на първа среща. Младата майка е леко изнервена, защото отдавна не й се е случвало. Но в същото време е нетърпелива да узнае какво би могъл да й предложи Тодор.
Здрасти, леди Лена. Радвам се да Здрасти. те видя отново. Благодаря. Заповядай. Поздравление за кавалера. Благодаря. Добър вечер на вас, господин. След минутка на 8 минуто. Мерси. Той да не те сваля, много странно. Той ли? Не, той е местната атракция. Сваля всяко едно момиче. Не съм си представила, че ще излезна с шефа на Кирил. Но какво пък толкова? Момче като момче. Защо да не му дам шанс да се докаже? Но мисля да се възползвам от това, че е шеф на Кирил. За Кирил става въпрос. Докато той е на работа, да му вземеш телефона и да изтриеш... Как така? Защо И да искаш това от изтрие. мен? Не ме питай. Моля те, не ме питай. Просто вземи неговия телефон, изтрий номера на майка ми, моят също. Ще го направиш ли за мен? Добре, окей. Обещай ми. Да, обещавам ти. Благодаря ти. Още нещо. Една вечер, аз ще ти кажа точно коя, да го задържиш до максимално късно на работа и при никакви положения да не го пускаш да си отиде. За да си харесам на Лена, мисля да направя каквото тя е решила. 2 дни по-късно Тодор изпълнява желанието на Лена. Изтрива номерата и задържа Кирил на работа точно в деня, когато е негов ред да вземе малкия Юли от ясли. Служителката в яслите звъни на Лена да дойде да прибере детето. Пепа, притеснена, идва с дъщеря си. Ако така се повтори пак, и ще имаме проблеми. Съжалявам, извинявайте много. Просто се получило проблеми с работното недоразумение. време. Извинявайте много. Лека вечер. Лека вечер и довиждане. Абе, Лена, какво става? Ти сигурна ли си, че... Сигурна съм, мама, да не би негов ние ред трябва да го беше вземем? да го вземе. Не, Ма как така? 1000% съм убедена. Просто той е несериозен баща. Ма не може, той разбираш ли? нито ми е звънял, много съмнително. Това въобще не е характерно за Кирил. Ето, сама Аз да просто видиш се колко чудя. е несериозен и никакъв баща не иска да бъде. Звънял Харесва му ли е ти да е? си поиграе с него. Не ми е Да ти е звънял. звънял. Не ме не е звънял. Омръзна му да се прави на баща. Направо не знам какво става. До сега Кирил се стараеше да покаже, че е сериозен и може да бъде добър баща. Направо не мога да повярвам. Разочарована съм. Аз тъкмо се бях зарадвала, че това дете ще има 2 родители, които да се грижат за него. Взеха нещата да стават по-сериозни и виж, избяга. Ало, Кириле, какво става, бе, момче? И нали трябваше да вземеш детето днес? Какво е това? Ами ако нещо се беше случило? Какво? Изтрили са нашите номера от телефона ти. Как? Те обвинява. Кириле, престани да пълниш на майка ми главата с глупости. Ти си трябва да го вземеш днеска. И никога повече няма да го видиш, Юли, да знаеш. Затворим. Хайде. Ама, ти сигурна ли си, че нямаш нищо общо с това? Мамо, сигурна той съм. Как звучеше може да много ме убедено. обвиняваш за такива неща? Аз ти казах, негов ред беше да го вземе. Виждаш ли колко е несериозен? Никакъв баща не може да види. Няма да види повече, Юли. Хайде да си ходим. Много ме съмнява. Ами- много надушвам, че ме лъжеш, госпожички. Мамо, престани да ме обвиняваш. Аз ти казвам, повярвай ми. Как ще си оставя аз детето така, да коря на номера? За каква ме мислиш? Хайде да си ходим. Просто е забравил. Ето, сама да видиш какъв е несериозен. Чувствам се малко глупаво заради номера, който погодих на Кирил. И заради това Юли остана самичък в яслата и ни се карах. Но въпреки това, мисля, че той сам си го е заслужил и ако се наложа, ще го използвам като аргумент срещу него. Няколко дни по-късно Лена е изненадана неприятно от посещението на Соня, докато тя е на разходка с сина си. Лена, чакай, искам да Не, поговорим. няма нужда от скандали. Детето ми спи. Виж, нямам желание да крещя. Не искам да се караме по никакъв начин. Искам да поговорим един път като зрели жени и най-после да се разберем. О, нима. Абсолютно. И съм тук, за да поговорим най-вече за Кирил и вашите взаимоотношения и искам да си признаеш пред него за изтритите телефони. Какви телефони ми говориш? За тези телефони, които са изтрити от неговия. Въобще Тези не знам номера. за какво говориш. Напротив, много добре знаеш, няма нужда да се преструваш пред мен, защото аз знам абсолютно всичко. Искам да... Много си различна. Обясни ми, защо е това? Как да ти кажа? Свързано е с Тодор. Тодор? Какво общо има Тодор? Да, с Тодор сме братовчеди. И общо взето той много те харесва. И това ме накара и аз да погледна по друг начин на теб. Но, виж, цялата разправия с Кирил е за това, защото аз се страхувам от нещото, което ти правиш. Ти се правиш на майка на детето ми. Напротив, аз не искам да изглежда така все едно, аз искам да те заместя. Аз обръщам внимание на Юли и всичко останало само защото с Кирил сме заедно.
Това е. Няма никакво място за притеснение. Виж, даже Кирил седи там и чака и просто да си поговорим, да разясним нещата и всичко да се оправи. Моля те, дай да си поговорим всички заедно и да оправим нещата. Много добре знаеш, че всичко това, което беше с съдилищата и призовки и така нататък, това беше просто само защото ти вече нямаш работа, не ходиш на училище и Кирил се оплаши. Ще опитам. Нека да се погодим по някакъв начин, да оправим нещата. Чувствам се много виновна за номера, който погодих на Кирил. Много ме е срам. Ужасно е. Но надявам се да се спогодим, както каза Соня, защото Юли трябва да има едно нормално семейство. А колкото до Тодор, ще го набия, после ще го нацелувам, как да ми казва, че е братовчет на Соня. Кой знае, може да се получи между нас. Когато Лена и Юли се върнаха в живота на Кирил, аз много се оплаших, че те отново ще се съберат. Ревнувах и точно поради тази причина се заяждах с нея. Сега виждам, че нещата изобщо не са били такива. По-голямо съм от нея и изобщо няма никакъв смисъл да й мисля злото. Още повече братовчет ми я харесва. След проведения разговор между Лена и Кирил, отношенията им се изглаждат. 2 седмици по-късно всички се събират, за да отпразнуват заедно първия рожден ден на малкия Юли. Тук ли се събличаме или навътре? Да. Заповядайте. Да се събличаме така. Ами да. Якетата можете да закачавате си поставите. Ами, радва се, щастлив е. Как е, става малки? на една годинка, много е добре. Много се радвам, че Кирил прие извинението и не е злопаметен. Разбрахме се за Юли, ще го взима 2 пъти в седмицата и ще ми дава малко повече пари. Осъзнах, че Юли наистина има нужда от баща. Моят никога не е бил до мен, затова не искам в него да стане същото. Здравейте, Касиенска. Добър ден. Добър ден, заповядайте. Благодаря. Заповядайте, Кирил, настанявайте се. Мамо, искам да те запозная с един човек. Това е Тодор. О, много ми е приятно. Удоволствието изцяло мое. Здравей, Пепа съм аз. Приятно ми е. Заповядай. Благодаря. Хайде, сядайте, мила, настанявайте се. Си малко самита. Виж консултация тати. Харесва ли ти? Явно Лена вече наистина е пораснала и аз съм много щастлива. Новият ти приятел и той е симпатяга, изглежда ми свестно момче, няма да й се меся, но най-много се радвам, че с Кирил се разбраха и няма да се стигне до съд. Какво е това, Содорче? Леле, много ти благодаря, скъпи. Много хубави неща получи, бабе. Содорчето ми. Красавец. Не знам откъде Соня намери сили да говори с Лена, но определено този разговор я промени доста. Сега вече ми се струва като малко по-зряла, осъзнава се, а и откакто вече са с Тодор заедно, смятам, че ще стъпи на краката и ще се умири малко. Ще пеем ли сега? Да. Да си виждате здрав, Содорчето. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Юли. Happy birthday to you. Чудесно, хайде. Хайде, кой ще трик сега? 1, 2, 3. Двамата с мама. Лена е млада и неопитна самотна майка. Напуска училище, за да се издържа, но се провали. И бащата на детето заплашва да й го отнеме. В желанието си да се докажат като достойни родители, двамата стигат до крайности.